Ролята на нотариуса е да защити интересите на участниците по нотариалното производство, т.е. на купувача и на продавача, като се води от действащото към момента законодателство. Три основни такси са: такса местен данък за придобиване на недвижим имот, такса вписване към агенция по вписвания и на нотариалната такса. Нотариуса разполага с два способа. Единия е да се снабди с удостоверение за тежести от агенция по вписвания, а другия е да провери в електронната база данни на имотния регистър за съответния имот. Собствеността на един имот се прехвърля с договор за покупко-продажба в нотариална форма, така известния нотариален акт. Основните три документи са документ за собственост, удостоверение за данъчна оценка и скица от кадастъра. Продавачът трябва да представи на нотариуса документ за собственост, удостоверение за данъчна оценка, скица от кадастъра и в някои случаи други документи, които нотариуса би изисквал. За купувача не се изисква нещо конкретно. Реално, сделката приключва с предаване на владението от страна на продавача на купувача. Като за да се стигне до предаване на владението, трябва да се докаже извършено плащане от страна на купувача към продавача.